Опа, здравейте на всички в серия, аз съм Хънтър и отворих моя Майнкрафт сервер, на който виждате IP-то навсякъде, където си искате. Пазикам се. И може малко ми лаги, т.е. да ми лаги клипа, защото съм с нов фрапс. Днеска си го дръпнах. И започвам да снимам клипове на всичкото отгоре. Току-що го пуснах сервера, от тук нататък ще е постоянно пуснат. Може да влизате да играете, IP-то ще е отдолу. И в профила ми го има. Така. Има всичко. Спални, мални, затвори. И някакъв кретен пише по скайпа. Тук имаме шоп. Ето, има за продаване. Майка ви. Добре, значи купувате, продавате, продавате. Или пък си намирате и си го продавате. И всеки път има различни промоции, това е доброто. Само с шопа можете да си печелите пари, като си продавате нещата, като камък, арангол, всички видове руда. Имаме Warp Mob. Тук това само такива простотиви се спалнат. Ще пуснем това сигурно. Така. Всички команди, които ви трябват, ги има, като what the fuck е това? Чайте, омайнаме ган мод. Какъв е? Чайте малко, че... обърка съм ник. Бам! Така, сега. Защитата на сървъра, не се страхуйте от грифари, защото имаме автоматична защита. Това какво значи? Значи, като си построите някаква простотия, примерно толкова купчета си направите така и вече имате защита на тези купчета, не могат да ви ги щупят. И то се опитва да лети. Както виждате, всичко ми го изписва в чата, когато някой се опитва нещо да направи. И така. Евента, както виждате, то в спам съобщението си го изписва. Евента ще бъде в събота 20:00. И може да посещавате сървъра, когато си поискате. Няма лаг. И когато напълним сървъра с 2 човека, го правим за повече. Добре. И какво друго забравихме да ви кажем? Това лев насадна. Садна. Има много неща, може да си направите и шоп, чест шоп. И всякакви други простоти. Че му върнем. Окей. Опа. Добре. Както и да. И да, това е за сега от мене. Ще видите IP-то сега на края на клипа и от тук нататък почвам да снимам. И довиждане за сега. Аре, чао.